Казвам се Благовеста Петрова Найденова. На 43 години съм от град София. При нас са Благовеста и Християна, на която и казваме Яни. Яни е едно щастливо дете. Ти беше ли щастливо дете? Как мина твоето детство? Би казала, че моето детство беше ужасно. Ти имаш брат, който е по-малък от теб. Майка ти и татко ти са в обтегнати отношения. Майка ми и баща ми много се караха и всички тези агресивни състояния между тях бяха в наше присъствие. Стигаше ли се до побои? Да, на моменти се е стигало. Разделят се, когато ти си колко голяма? На 4 годинки. Майка ми винаги е предпочитала брат ми. За съжаление, баща ти не присъства в този период от живота ти. Винаги ни е настройвала против баща ми. Идва един период, в който се срещате с него в трамвая. Позна ли го? Не. На 14 годишна възраст пътуваме в трамвай и тя отива да разговаря с мъж, нали? И казвам, кой е този чичко? Майка ми казва, запознайте се, това е баща ви. Последствие ни пусна, нали, с баща ми и се оказа, че баща ми не е това, което тя ни разказва. Съжаление обаче, няколко години след това той си отива. Майка ти даде ли да отидеш на погребението? Тя не ни даваше, обаче аз си спомням, че аз отидах. Връщам се в къщи, звъня си на вратата, опитвам се да си отключа. Вътре имаше ключ и тя отвътре казва, там където сте били, там се връщайте, няма да влезнете повече тук изобщо. И отидах в близък блок при леля ми. Там останах 1 седмица. Тя не беше като майка ми да ме напада. Защото тя наистина ме обичаше, за разлика от майка. Тя се разболя от рак на дебелото черво и бяха кошмарните моменти. Бях на 20 години, след смъртта на леля ми, 1 месец след това се установява диагнозата множествена склероза. Тогава се запознах с един колега, с който станахме приятели, повече от приятели, при което се оказа, че съм бременна. Нейният баща я изостави на 1 годинка. От тогава до сега аз съвсем сама се грижа за нея. Моята дъщеричка е целият ми свят. Просто наистина да бъда майката, която тя един ден на големи години да каже, това направи мама за мен, това направи мама за мен. Нещо, което аз не мога да го кажа. Изобщо. Може да те гушна? Силно. Да, дъжничка златна. Днес при нас идват 2 момичета. Малко и голямо. Ще се погрижим и за двете. А сега? Там е много специални неща. Това е малкия принц. Там има една зала със светлини. Може да виждам. Ще видим всичко. Но сега искам да те запозная с феята на зъбките. Да станеш висока колкото зайчето. Виждаш ли го зайче тук? Сега ще ти покажа. Харесва ли ти нашия зай-обай? Я гледай колко висока си станала. Ти на колко годинки си? На 5. Важно е, когато децата са малки, да идват със своите родители, особено майките на зъболекар. Защото те виждат, че не е страшно. Аз съм добре със зъбките. Добре си със зъбките. Сега ще ми ги покажеш ли? Браво на момичето. Ма ти си страхотна принцеса. Много си смела. По този начин вкъщи, заедно с мама, ще измивате зъбчетата, нали? Да, и аз съм малък. Да, но мама задължително трябва да помага. Множествената склероза изисква специално отношение и грижа, но това не ни плаши. Много трудно се храня, защото в последно време от различните медикаменти, които взимам за множествената склероза, зъбите започнаха постепенно да ми се рушат. Ние направихме една снимка. Я виж, какво виждаш тук на мама на снимката? Чупени също. Чупени зъби.
Значи сега ги направим щам за щупения, така ли? Да. Много корени. Много. Зъби, които за лечение трябва да проведем, за да успеем да спасим. Тук този участък също много голямо е пространството, в което липсват зъбите. В практиката си съм чувала какво ли не. Чупат зъби с бадеми, с костилки, с черупки, с камъчета попаднали в ориза. То кашуто винаги питам продавачките да не е меко. Почти всяко зъбче е за работа. Има кариеси, няма нищо страшно, нищо притеснително, но мама трябва да има хубава и здрава усмивка. Да. Чака ни работа. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Какво е това? Ма това какво е? Това за мен ли? Да. Страхотно е! Идват Блага и Яни във видимо прекрасно настроение. Това нещо дава сигнал, че децата имат спокойствие. Сега ще ви дадем маркер да му направиш зъбите, можеш ли? Да. Айде, заповядай. Може би като твоите. Я да видим. Но къде ти е един зъб? Какво стана? Аз отпусна, ти си готна език. Ама направо. Я да видим, има ли език? Дай. Има го, ама в момента не може да функционира като хора. Предпрегущане е направо. Спокойно, само да не гутнем и зъбите, които аз трябва да извада след много. От тази страна аз изобщо не смея да ям. От тази страна не смееш да ядеш, защото имаш изградени зъби, а от другата и да смееш да ядеш не можеш, защото ги няма зъби. Да. Страхотно. Да. Ама такава компилация на фасада, че просто направо гълтаме. Направо. Прекрасно. Я да погледна сега и аз какво се случва в тази уста. Добрата новина е, че имаме малко зъби за вадене. Лоша новина нямаме. Вляво един мъдрец, отдолу едни корени, които са скрити под венеца, ти може би не знаеш за тях, но те се виждат на снимката. И от дясната страна пак мъдрец, който отдолу трябва да махнем. Тези зъби не са необходими, те просто ти пречат. За да може да подготвим полето за доктор Павлова да направи красотите. Доктор Царафов. Добър ден. И екипа му вие Царафов. Успокоили малко. Не, притеснена съм. Още ли? След една минута ще ми е доста по-добре. Почва ли нещо да се случва? Да. Да. Почва да става приятно. Всичко да ми е въртележка. Въртележка? Въртележка. Луна парк. Отвори. Благо, отвори, че ме хапеш. Блага, хапеш ме. Хапеш ме. Отвори широко. Абе, силно хапе. Тя каза, че се страхува да яде, но представим си, като сложим новите зъби, какво ще стане. Ще почваме или свършваме? Продължаваме. Продължаваме? Добре. Това е такъв отговор не съм чувал до сега. Помниш ли, че тук ми изяде единия пръст? Браво. Моят пръст се възстанови, то не ми е за първи път. Тук са отбелязани нейните зъби. Нищо, може и по-лошо да е. Можеше, да. Я да видим какво става тук. Готов ли е балона? Я да погледнем. Страхотно. То балона, гледай какви зъби. Ма това са котки тук, направо уникални. Според мен, доктор Павлов, вие Блага ще я запомните, ама значи завинаги, защото тя много, много хубаво хапе. Блага, хапеш ме. Да. Блага, хапеш ме. Обаче тя не спира да те хапе. Тя продължава и продължава. Нали, знаете, има един такъв случай, при който доктора казва: айде, моето дете, отвори сега устата, да си извада пръстчето. При нея не го допуснахме това нещо, защото, слава богу, моите пръсти много са хапани. Нали, нашите хирургичните пръсти в устата са такива. Как е възможно една уста така силно такъв силен натиск? Дихателната сила е много голяма. Тук имаме два мускула масетери, се наричат. Да. Даже има пациенти, които дори само като ги погледнем визуално, те имат типичния вид, който е с разширените тук, уплътнени, оголемени мускулатура, поради това, че примерно се хранят с по-груба храна. Да, само ядки, сурови неща.
ако стискат зъби, също много често масетерите. Другото нещо, което е важно и има огромно значение за здравето ни е езикът, но много често хората, провокирани от най-различни желания, слагат пирсинг. Вреден ли е и какви щети могат да направят обиците върху езика? Категорично е вреден. Езика е с най-много рецептори. Езика има съвсем друга функция. Тогава, когато ние трябва да направим една рентгенова снимка, искам да ви кажа, че е приключение да си свалят пациентите тази обица, която са сложили на езика. Толкова усложнение съм виждал, че махайки го този пирсинг от езика, започва да изтича една гной. Стигало се до там, че аз трябва да я срежа. Металната обица да срежете. Да, езикът е продукт, той е възпален. Не с турбината се реже. Езикът е станал 2 пъти по-голям от нормално. Пациентът вече не може да диша. Ще той поема цялото пространство. Той запълва цялото пространство в устата. Моят съвет, не го правете никога. Има и още нещо. Самата обица травмира. Може дори да изтрива зъбите. Да изтрие, локално. Влага, сега с теб започваме вече с чистката работа, т.е. да се погрижим за естетиката на твоите зъби. Когато съм гледала, фолк певиците по телевизията, където имат буквално зъби като на маниста и много бели. И съм си казвала понякога, казвам, леле, колко ли пари ми трябват, за да мога да имам и аз такава усмивка, да ми бъдат така хубави зъбите. Ще се погрижим за това. Благодаря. Знаеш ли какво всъщност представляват фасетите? Честно казано, не знам само какво е изграден зъб на щифт. Фасетите, вече това е висшия пилотаж на естетиката. Това са едни керамични люспи, изключително тънки, които ние циментираме върху предната повърхност на зъба. За разлика от короната, където един зъб е изцяло изпилен, както отпред, отзад и отстрани, при фасетите имаме едно минимално изпиляване само в предната страна и много малко в режещия ръб. Ние ще сканираме хубаво твоята горна и долна челюст и ще подготвим твоите зъби за фасети. Самия факт, че фасетата пропуска толкова светлина, позволява това прозиране отдолу на зъба и я прави и толкова естествена. Няма тази опакерност, няма го този плътен цвят. Готови сме с влага, зъбите са препарирани, взели сме отпечатъка и Бисер започва своята работа. Сега съм ти подготвила тук нещо. Това е една твоя снимка, как изглеждаше преди с твоите зъби. Като в момента ще ти покажа към какво се целим и какво искаме да постигнем с твоята усмивка. Готова ли си? Да. Харесва ли ти? Много. Доволна ли си? Да, супер е. Направихме хубав дизайн на усмивката, с който тя прие, хареса се и започнахме същинската работа. Здравейте, Иха! Какво има, мама? Да, усмивка? Да. А харесва ли ти, мама? Да. С много малко отнемане постигаме страхотен резултат. Това не съм аз. Даже и аз самата не мога да го определя точно как се чувствам, защото този ден го очаквах от много време и сега съм много развълнувана. Мами! Здравей! Здравей! Много ми харесват съпките на мами. През цялото време се стараеха, особено доктор Павлова, да бъда спокойна. Знае, че всеки ден за Блага е ден изпълнен с изпитание. Тя го приемаше до сега с достоинство. Сега вече от тук нататък ще го приема и с усмивка. И няма да се притеснявам вече да се усмихвам, защото това ми беше най-голямото притеснение.